през 2001 година успешно сме се противопоставили на купуването и на продаването на гласове, което прави чест на Министерството на вътрешните работи. Някои наблюдатели подчертават 380 000 гласа снижаване на така наречения криминален вот. Може би някои от политическите партии, които бяха в парламента до петък, дължат присъствието си в активния политически живот в пленарната зала именно на дейността на служителите на МВР, които действително се включиха активно и противодействаха по закона, по реда на закона, срещу купуването и продаването на гласове у нас –